каварите им напред ни водят в първенците, защото на Балканите славни върховете зоват. Водачи смели с усмивка, с мечти, през буря и вятър, жега и пекне ще се сломят. Мусала и Джуд, Динара ни чакат, зла колата зове, Бобота в Кук не мълчат. С Discovery Team ще ги покорим, в пътеките гористи сме силни туести. Голем кораб блести, мити касни вдъхновява, велика Рудока с духа ни завладява. Молдовяно, триглав и връх мъглич, и няма нужда от кич. Мусала ни Джуд, Динара ни чакат, зла колата зове, Бобото в Кук не мълчат. С Discovery Team ще покорим върхари, вървим напред през склонове скалисти, сме много напористи. Голем кораб блести, мити касни вдъхновява, велика Рудока с духа ни слива. Молдовяно, триглав и връх мъглич, с нас планините пеят в захлас.